Здравей, България! Неприятна история, която използваме като основа, за да говорим за агресията на пътя. Шофьори се биха онзи ден ожесточено на столичния булевард Сливница. Свидетел е снимал и видеоклип. Ето ги кадрите. От тях се вижда как разгневен мъж напада друг, трети се опитва да ги разтърве. И тъй като подобни инциденти зачестяват, затова задаваме въпроса как да избегнем такива ситуации. И как да реагираме, ако все пак се озовем в подобна ситуация? Към Румен Бахов и неговия събеседник. Добро утро! Мира, добро утро на всички, които ни гледат. Моят събеседник, професор Филип Лазаров, известен като Бричката. Аз съм сигурен, че вие рано или късно ще станете доктор хонорис кауза на Техническия университет. Добро утро! Добро утро на драгия зрител, много ми е драго. Господин Лазаров, сега показахме клип, на който се вижда как двама си бият, а трети се опитва да ги разтърве на оживено столично кръстовище. Мисъл, подобен спорт, той стана национален спорт последните години, масово се практикува в столицата, в други отдалечени от столицата места в България. Но сега, ние без да искаме, може да попаднем в такава ситуация. Значи, то вече тези ситуации са част от шофирането. Значи, без да си изкарал курс по бойни изкуства, не може вече да шофираш, тъй като това е част от ежедневието. И ако застанем, може би, на това кръстовище, до 10-15 минути ще има ситуация само да се натовари трафика след малко. Така че няма как. Говорихме си, че вече има и жестомимичен език, с който разговарят шофьорите. Искаме да направим една демонстрация. Популярни ние... такива жестове. Да, ние може да го... Може даже вече да следиме план, в който те случват нещата. Започваме, като заходиме към кръстовището, след това се получава нещо от рода. И оттам насетне, това не е тото едно първо и второ тегляне, нали, започваме с така обращения към цялата рода и на следващото кръстовище се засичат и слизат и започват с бойните изкуства. Който каквото може, каквото е учил там, борба, бокс, кикбокс, приложни бойни изкуства и започват и с подръчни материали. Гледам, че държите ще да, в ляма. Аз ви моля вие да демонстрирате. Мира, с господин Лазаров искаме да обясним на всички, които не сте тренирали бойни изкуства. Здравейте. Които не сте тренирали бойни изкуства, могат да се закупят ето това. Значи това може да се закупи, това е разгъваща се палка, която може да се закупи на всякъде от един магазин, дори от стрелбища. Само за момент, ако на предишното кръстовище някой по отношение на някого е извършвал благопожелания и вербално е демонстрирал намеренията си за съвокупление с негови близки роднини, които не подозират и не биха желали да влязат в подобно действие, и той с цел да се самопредпази или да се защити, най-елементарното нещо, което законно може да притежава, е тази палка. Да, абсолютно без проблем. И може да седи във вратата, в джоба, отива, закупува си цените вари. Как реагираме, ако някой здрав мъж е дошъл до предното стъкло и ей така почва да обяснява, че ще ми разбие кофата? Да, ми слизаме и ние, отваряме палката и започваме да я прилагаме. Сега, дали ще му посочваме на къде сме искали да завиеме, дали сме на там, дали сме на там и така. Палка за самоотбрана. Палка за самоотбрана, като може да видим абсолютно всякакви видове подръчни материали, метли, брадви, бухалки, тръбички. Беше модерно преди 10 години. Имаше тук в Елин един човечец с едно колело, което беше освидетелствам, то не е смешно, но той си ходеше с една тръба увита във вестник и който не му харесва, просто го съветваше с вестника. Нали, както възпитаваме кучето, само че вътре има тръба. Да, сега, обаче как да избегнем подобни ситуации? Ако бременната ни съпруга или детето ни и на задната седалка и някой просто е така заклещване. Смисъл, един е вариант, уважаеми колеги, да ви обясня. Той не е такъв много мачовски. Нали? Смисъл, тук на Балканите да избягаш, ако някой ти показва нещо, не е много авторитетно, ама ако някой не заклещи, ние все пак да избягаме ли по най-простия начин? Да избягаме ли? Не е много авторитетно. Не е авторитетно, но всеки трябва да знае, че в момента, в който е посегнал към дръжката на вратата да отвори, може автоматично и неговият. Само за момент да обясня. Уважаеми колеги, нека да ви обясня за тая палка. Тя законно може да бъде притежавана, продава се законно и законно може да се притежава. Майтап било, господин Лазаров, това нещо да обясним. Това е майтап. Не бива да изпадате в състояние на подобна самоотбрана, обаче искам да разбера всъщност какво да направя, ако някой... Шегуваме се вече около 2-3-5 минути, но всъщност това са абсолютно, как да кажем, нека да сме се върнали при животните, които се разправят физически един с друг. Въобще не трябва да се стига до това действие, без значение дали са ни засекли умишлено или без да искаме.
При умишленото категорично не е редно от страна на колегата да ни засичи. Ама той идва и ей така просто ми дърпа вратата и иска да влезе. Трябва да се случи. Да се заключа ли? Да се заключиме и да си затвориме стъклата. Това, което гледаме по филмите, че с една тупаница, лакът или нещо подобно може да счупиме стъклото, е почти невъзможно. Когато прозорец е затворен догоре, не може да се счупи това нещо. Трябва човека да е експерт и да притежава бокс или някакъв вид оръжие, за да ви счупи стъклото. Но единството, което трябва да направите, се обадите на 112. Оттам насетне как ще се реагира, нямаме идея какво ще се случи, как ще реагира закона, но истината е, че всъщност единственото правило е това, за да не предизвикваме допълнително агресия в другия човек и да нямаме физическа саморазправа. Тъй като може детето да ви отзад, жена ви, обикновено се случва това и с доста жени. Гледам, че мъжете, така истинските сърцати мъже, слизат и почват да налитат на бой на дамите. Така че категорично... Ами, заключваме се. Това е съвета на господин Лазаров. С цел да не се стигне до нещо много по-лошо. Защото от едно засичане на един светофар може да се стигне до отнемане на живот. Не дай си Боже. Да, благодаря ви. Между щетата върху авторитета и телесната повреда, аз също избирам телефон 100.